What's a boy to do when you tell your tale? Здравейте, казвам се Татяна Уеренс и съм един от главните координатори на летния проект на Български християнски студентски съюз за културен обмен. Проектът има две основни цели. Едната е изучаване на английски в 3 нива и втората е забавление. Програмата е разнообразна и много интересна, включва различни неща, като лагерен огън, барбекю, екскурзии, много забавни игри, фотосъстезания и така нататък. Заповядайте, сами ще се уверите. Чуйте сега какво казват студентите, които вече са участвали в проекта. Беше много добре организирано, хората бяха много мили, добри, добре настроени. Всичко беше просто незабравено, всяко едно нещо, на което станах свидетел, беше незабравено. Този летен проект, той ми е първи с такава подобна група. Много ми хареса, че всичките хора са супер сплотени, държат на другите, държат на това, което те мислят, това, което те казват. Има изслушване, има уважение. Това ми направи впечатление, че хора от три страни с различни култури могат да се съберат заедно, да се забавляват, да прекарат заедно време без да се карат за някакви неща, просто да прекарат времето добре. Аз, тъй като съм бил в Англия и в Съединените щати, имах някакви очаквания, какви хора ще дойдат и какво мога да очаквам от тях, но наистина съм радостен, че това, което видях, усетих, беше повече от това, което съм очаквал и в смисъл спечелиха с топлината си, с добронамереността си и мисля, че научих много неща за себе си и за тях. Специално това, че така беше направена програмата, че постоянно бяхме въвлечени в едни същи неща с чужденците и може би 90% от време сме говорили само английски език, което е хубаво, защото промени доста добре. Нямам вече притеснение, става въпрос. Не мога да говоря много добре, да. Ама поне вече не ме срам с жестове и с мимики да се оправям. Аз съм благодарен на това време, което беше отделено за английски лекции, защото има явен напредък от моето владение на английски език. Моето ниво на английски, с който дойдох тук, бе твърде ниско. Просто аз никога не съм учил този език интензивно и винаги той е бил на заден план. Но тук на мен ми преподава английският тим. И преподавам с английски на много високо ниво. И уроците бяха поднесени по такъв начин, че всяка нова информация се почастваше в моето съзнание. Определено разговорите, игрите и всяко едно нещо, което сме правили, дори когато сме седали да вечеряме или да закусваме, понеже сме постоянно заедно, както казах. И ти имаш нужда и трябва задължително да говориш на английски, защото иначе някак да се разбираш с хората около теб. И това нещо много помага. Много ми харесаха културните вечери и също така вечерите, когато танцувахме. Особено един английски танц, последният, който танцувахме, ми хареса много. Нещата са две. Едното е екскурзията с забележителностите в Казанлък и другото е социалните дейности, които бяха пак в Казанлък. Запознах се с всички участници в проекта и мога да кажа, че половината от тях са ми нещо като повече от приятели. Имаме много добри отношения с тях и мисля, че може да поддържаме някаква връзка. Запознах се с много интересни хора, с много добри сърца, любвеобилни, мили, добри.
и съм щастлива. How could it happen when we couldn't lose? And now we're slapping makeup on the bruise. Though it was handed to us, we refused to rule the world with love. Да, бих препоръчал това нещо на моите колеги, защото мисля, че те ще чувстват същото това нещо, което аз изживях и почувствах. С най-голямо удоволствие бих дошла отново и бих взела приятели с мен. И съм сигурна, че много ще им харесва. Мисля, че за всеки човек би било интересно и съм сигурен даже, че всеки би научил нещо от тези проекти. Аз тази година поканих един, до година ще покана още и до по-до година и всяка една година.